е вече и отборен световен за Германия. Много хубав елемент. За съжаление имаш лека неточност в трудността. Браво на Анастасия Симакова. Много трудно и виртуозно съчетание с интересни хрумвания хореографски. Много сложни рискове. Смятам, че замести достойно Даря Варфоломеев в финала. Имаше неточности, разбира се, и при нея относно трудностите с тяло, което ме изненадва мен лично, защото пък тя е състезател с едни страхотни